Здравейте, приятели! Днес ще си поговорим за определени събития, които са предварително нарочени в индивидуалния ни живот, така и в колективния ни като цивилизация. Преди да се реинкарнираме тук в най-плътната реалност на тази вселена, която, както сме казвали, има 12 нива, не е задължително, но по някой път правиме обща карта на определени събитийности, които ще се случат в живота ни с определени цели. И независимо по кой път тръгнем, в крайна сметка всичките пътищата ще се съберат в тази определена точка, която предварително сме заложили преди да се реинкарнираме. Същото важи и за цивилизацията ни като цяло. Има предварително предетерминирани определени събитийности, които се случват. Точно поради тази причина, че има предетерминирани точки на събитийност и като колектив, като цивилизация, имаме повтаряща се история. Това, че може да се получим от историята, има цикли и така нататък. Това е следствие от това, че като излезем изцяло извън тази вселена, както съм казал, тя има 12 нива, 13 обхваща цялото и се върнем в къщи, така да се каже. Там сме изначални, вечни, подобни творци, които реално ние сме сътворили тази вселена и много други, безкрайно много вселени, в които ние се гнукаме, за да живеем определена опитност. За сега това, което съм видял, че само тук, на най-плътното ниво, първо ниво в тази вселена, която е в ядрото и е взаимосвързана с всички останали нива, имаме забрава, за да изживеем това, което не сме, или обратното на това, което сме в истинската си същност. Тук идваме, за да изживеем какво значи ограничение, какво значи състояние извън безпрекословна любов и прочие, какво значи обратното на вечност и така нататък. В крайна сметка, точно поради тази причина, че идваме тук в забрава и сме забравили кое сме и какво сме, душите, които са поели негативния път, имат възможност да ни манипулират и те много добре знаят това. Благодарение на манипулацията ние сбъдваме реалността, която те искат. В крайна сметка, те много добре знаят, че ние сме безсмъртни, ненараними, изначални като същност. Единственото, което може да бъде наранено, е физическото ни тяло, за което може да се кажат много интересни неща. То самото по себе си има определено съзнание базово и ние сме в определена симбиоза и синергия като дух, който се е въплатил в физическото тяло с него. И на някакво дълбоко интуитивно ниво това се усеща, тъй като ние се возим в телата си малко като взети на заем, но това идва точно от тази дълбока изначална познание, че в крайна сметка ние не сме физическото си тяло и може да се види това в реалността, как в момента хората буквално бавно се самоубиват с всичките храни, които се използват като оръжие и прочие. Това идва от тази базова изначална познание, че в крайна сметка ние не сме физическото си тяло, макар и то да не е осъзнато, да е някъде дълбоко в нас на подсъзнателно ниво. В крайна сметка, както казах в началото, тази реалност също има предетерминирани точки на събитийност и цикли. Негативните, в крайна сметка, използвайки нашия творчески потенциал, сбъдват света, който искат. Но тъй като всичко е породено от съзнание, от мисъл, базовата субстанция на живота или душата се оформя чрез съзнанието. Всичко, което виждаме, в крайна сметка е тази базова субстанция на базовия живот. Тя е глината, от която се оформя чрез съзнанието ни, чрез духът ни. И идвайки тук да живеем това, което не сме в забрава,
в крайна сметка чрез свободната воля има непредвидени събитийности и негативните, възползвайки се от тези принципи в тази най-плътна реалност, докарват тази реалност и това царство земното до такива нива на изкривяване, че предварително заложената идея от нас като безсмъртни души се разминава с идеята ни, защото в крайна сметка всичко има смисъл и цел и когато нещата станат прекалено негативни и почнат да не служат на целите, които ние сме заложили като безсмъртни същности, се стига до рестартиране на тази реалност. Затова имаме велики потопи, унищожаване на света от огън, от вода и прочие. Имаме много занулявания и много цикли в миналото, които вече даже научно са доказани, но го има като базово съзнание в древните народи по цял свят. Има над 140 мита и легенди в много автохтонни общества, базови общества, които говорят за Великия потоп и прочие. Това не е някаква масова хипноза или масово безумие, това е нещо, което се е запечатало в родовата ни памет и всякакви други обяснения, че това са някакви истерии на масово ниво, са абсолютно механистични и абсурдни, но академиците обичат механизми, но в крайна сметка живота поражда живот, а не мъртвото и механистичният подход не може да обясни живота в дълбочина. Но тук пак стигаме до това, че като има заложени предварително точки на събитийност, една такава точка от много информационни канали идва, че 26-27 година ще има определени социално-икономически и други събитийности, които ще са по-специфични и по-различни от това, което се е случвало в последните години. Внимавам как говоря, защото не искам по никакъв начин да всявам страх, тъй като страхът е основната форма на манипулация, основният инструмент, който използват, за да ни отделят от познанието за истинската ни същност и да ни контролират и манипулират, да сбъдваме тяхната негативна реалност. Тяхната, това са формите на негативна енергия, които се проявяват в тази материална реалност, познати като илюминати, кабал, тайно правителство, сенчество и така нататък. Това са реални неща, това не са просто някакви измислени теории. Така че в крайна сметка не искам по никакъв начин да има страх, тъй като ние трябва да разберем, че в крайна сметка сме абсолютно ненараними. Не можем да бъдем наранени като съзнание, като есенция, като душа. Ние сме богоподобни и вечни изначални. Единственото, което може да бъде наранено е нашето физическо тяло, но нашата същност и есенция, духът ни не се губи по никакъв повод. Това, което си ти в момента, когато минеш през вратата на така наречената смърт, не се губи, напротив, то се увеличава, почваш да си спомняш много повече от себе си постепенно и реално тук, в това състояние на най-ниска забрава, ние сме най-близко до така наречената смърт в това, което в момента наричаме живот. Но пак казвам, смърт няма и ние не може да бъдем наранени. Единствено могат да ни манипулират да вярваме и тъй като ние сме изначални богоподобни същности, ние сбъдваме това, в което вярваме. Естествено тук в тази плътна реалност, чрез манипулацията, ако ние наистина повярваме в нещо, ние ще го сбъднем, но ние много трудно истински да повярваме, защото сме в забрава, защото сме разделени от себе си, с подсъзнание и така нататък и всякакви манипулации. И в крайна сметка, да, ако повярваш истински, ще сбъднеш, какво ли не, но е много трудно да го повярваш истински, защото реалността ти показва други примери постоянно и сме програмирани от невръстна възраст да вярваме в определени псевдоистини, за да сбъдваме определен свят, който ни е наложен. Така че да,
от много информационни канали, пак казвам, идват определени информации за 26-та, 27-та до 30-та, така ще има, очаква се да има доста силна събитийност. Социално-икономически, природни, какви ли не, да кажем, не точно катаклизми, но промени. Но пак казвам, в никакъв случай не трябва да се плашим от това, защото по никакъв повод ние не можем истински да бъдем наранени. Няма по принцип, как да кажем, всичко са потенциални възможности и просто има определени потенциални възможности с по-голяма вероятност на процентна вероятност да се случат. И в крайна сметка нищо не е 100% предетерминирано като конкретика и в същото време имаме определени точки на събитийност, които, пак казвам, са предетерминирани. Но в тях самите, спрямо нивото на съзнание на хората и в крайна сметка какво ние сбъдваме като всеки един от нас като клетка на общия ни организъм, човешка цивилизация, може да преминем по различни начини в тези предетерминирани събитийности. На пръв поглед изглежда като противоречие. Хем има предетерминираност, хем няма, но по принцип ясновидеца не може да види 100% това, което ще се случи. Той вижда потенциални възможности на бъдеща събитийност. Така че да, ще има определена предетерминирана събитийност. 26-та, 27-та, може би до около 30-та, 31-та. Но как ще преминем през тази предетерминирана събитийност и какво ще осъзнаем от нея, в крайна сметка зависи от нас, хората. Но няма от какво да се плашим, защото най-лошото, което може да си представи човек, е смъртта, а всъщност от другата страна нещата са много по-хубави. Ти си много по-свободен, там си много по-материален в добрия смисъл на думата, т.е. имаш си материално тяло, било той по-финно, има всичките удоволствия, които можете да си представите. Тук реално всичко е бледо копие на по-високите нива в тази вселена и когато излезем в крайна сметка, като излезем извън тази вселена и се върнем в така нареченото вкъщи, там имаме абсолютната свобода да творим каквото пожелаем, буквално, и каквито искаме вселени. И освен това, другите безсмъртни богоподобни същности като нас са сътворили безкрайно количество какви ли не невъобразими реалности, които ние може да изживеем. Така че няма от какво въобще да ни е страх, напротив. В крайна сметка ултимативно ни очаква нещо много по-прекрасно и много по-добро. От другата страна няма ад, няма съдене. Единствено, ако ти вярваш, че има ад и има съдене, ти ще го сътвориш. Единственият съдник си ти самия на това, което тук правиш в състояние различно от безпрекословна любов. Но никой няма да те съди, напротив, там е любов и свобода и безсмъртие. Богоподобност. Така че няма страшно.